Часът е към 3 часа и 47 минути, толкова започна клипа. Посред нощ, сега някъде може би 3 часа и 48 минути. Виждате как спят хората на улицата. Това е един кошмар. Толкова бездомни има, но не повече от Уругвай, Монтевидео. И наистина и в Панама, в град Давид, има бездомни. Нещата тук не са добре, понеже ме атакуват, аз ставам безкрайно рано. Бог ми помага винаги, вярвам в Него, защото ако не е Той, до сега щяха да ме убият. Кой прави клипа? Ами аз, Илян Петров Недев. България. Обичам ви, българи. Да живее България. Помогнете ми да се махна от това злокобно място. Хубаво граче, наистина има и хубави момичета. Да не лъжа, но нещата не са добре. Бъдете благословени. Обичам ви. Всичко добро.